загрял, виждам. Ти га напипаш вътре. Не, загрява. Добре, какво ще правим? Днес ще направим едни три лесни и здравословни също така рецепти с рибатон. Тъй като повечето хора какво правят всеки път? Отварят консервата, бъркат с малко майонеза или объркат салатата и само това. Пък може да направим толкова много интересни неща с нея. Ще направим едни вариации на суши хапки, ама не точно. Много по-лесни с рибатон. Ще направим един класически рибатон сандвич и едни кюфтенца с рибатон и увесени ядки. Чудно, с какво започваме? Започваме с кюфтенцата. Давай. За кюфтенцата имам рибатон, която съм отседил от течността. Може да използвате в олио или в собствен сос, няма значение, просто хубаво да отседете. Добавяте в една купа, към нея добавяме увесени ядки. О, ще си направя такива кюфтенца. Нарязан магданоз, червен лук, пресен лук и малко чесън. Юху! Ще ги спайснем малко с чили. Ако не обичате, разбира се, може да го прескочиме. Малко сол, но не много, тъй като рибата тон си има някаква сол в нея, или иначе. Добре. Добавяме малко черен пипер. И две яйца. Те ще са те, които ще споят, нали? Те ще споят цялата смес. На която и трябва много малко кулинарна обработка, защото рибата е готова, колкото и яйцата да се сготвят. Просто трябва да се разбърка. Няма почти кой знае какво готвяне, но просто е много добра идея за обяд. Да. И здравословно доста. И здравословно, да. Аз ще заменя увесените ядки с трици и ще стане още по-здравословно. Разбира се. Умесваме тази смес. И след това си оформяме кюфтенца. Могат ли във фурна или трябва да се изпържат? Ами аз няма да ги пържа, аз просто в малко загрят тиган с малко мазнина, това е, така че няма да е особено супер пържене, но предполагам може и във фурната да станат, въпреки че предполагам, че много ще изсъхнат, защото все пак е всичко е сготвено и рибатон във фурната може много да изсъхне, така че по-скоро не би го предложил като вариант. Добре. Айде, слагай ги сега. Какво чакаме да бъркаме кюфтета? Еми, слагаме ги. Не ни е загрял тигана, казах ти нас. Еми, много са ти бавни котлони тегава. Добре. Трябва да ги сменим. Добре. Сменяме. Няма някой, който да разполага с две фурни, с два плота с котлони. Какво искаш сега? Добре, аз ще ги оставя да се запишат. Продължавам с следващата рецепта. Така. За сандвича с рибатон. Това хляб го обичам аз много. Да, това е пълнозърнен хляб. Да, малко влажен, ти затова ли го слагаш на... Не влажен, но такъв е като влажен. Да. Затова ли го слагаш малко да присъхне? Хубаво е да е по-препечен, защото винаги е по-вкусно. Да. За салата с рибатон имаме рибатон, горчица, майонеза, червен лук отново, кисела краставичка, севъри, което съм си нарязал на ситно и копър. Всичко това го объркваме. Разбира се, ако искате да го направите по-здравословно, може да прескочите майонезата, да добавите малко заквасена сметана или пък цедено мляко. Ще го направи по-здравословно. Трудно. Киселата красавичка ще улекоти цялата смес заради киселината. Селерито ще предаде свежест. Може да добавите също малко лимонов сок. Също ще го отворим. Това салата ли е сега или ще правим сандвич? Ще направим сандвич. Така. Имаме две филийки. На две от тях ще намажеме от сместа. Това също е нещо, което може да си го направим за обяд. Лек обяд в офиса, обедната почивка. Слагаме ги едно върху друго. Слагаме марулка. Чудно. И домат. Отгоре слагаме още една. И сме готови. Сега ще ти направя и ни оризови хапки тип суши. Идеално. Айде да те видя как ще ми ги направиш за две минути. Имам сварен ориз.
използваме дрозърне. Хубаво да използвате перлин балдо. Добавяме си отново рибатон. Сосамово олио. Соев сос. Mm-hmm. И суши оцет. Ако нямате, може да си направите с оризов оцет, сол и захар. Също така и за вкуса, но и също така и да слепнат по-лесно. Разбърквате си тази цялата смес. И просто си оформяме хапчици. Си оформяте хапчици на топчета. Ризът си е сварен, всичко е готово. Просто. Които след това слагате съвсем малко майонеза отгоре. А ти другите си ги направя точно като суши хапчици. Да. Малко сосам. И тук имам листа нори, които съм нарязал на ситно. Просто ги поставяте заради отгоре. Вкуса и водорасли малко да си имаме. Чудно. И накрая малко пресен лук за свежест. Еми, яд видя кефтенцата, обърни едно да видя какво е положението. Супер! Виждаш какъв приятен, хубав цвят. Хваща, много, много вкусни рибни днес. Може да си ги понесеме с какъвто искаме сос и обичаме. Или с някаква салатка, разбира се, отстрани. Да. Бързи за приготвяне много бързи, неща. Много лесни рецепти, които може да разнообразите за рибатон. Кой не обича рибатон и вкусни със сигурност. Нас се благодаря ти. Чао, скъпи зрители, до утре в 9:30.